Ехо, здравейте, приятели! Днес ще си говорим за продуктите на Кико. Ако ви е интересна тази тема, настанявайте се удобно, защото клипчето ще бъде дълго. Искам да ви споделя всичко, не само последните ми придобивки от това лято в Италия, а и нещата, които ползвам и от които съм много доволна и наистина смятам, че е супер ценно да имате в своята грим колекция. Така че започвам. В началото е редно да кажа няколко думи за самата компания. Кико е италианска компания, ситуирана в Милано. Из цяла Италия има много богата магазинна мрежа, много магазини, от които можете да си купите. Също така сайт, от който можете да поръчате. Стандартно е 9 евро от доставката. Правят различни промоции. Това, което е изключително хубаво за бранда, е, че на една много нормална цена и в същото оптимална цена, бих казала. Перфектното съотношение цена-качество, защото не мога да кажа за всички продукти на Кико, че са на другерийни цени, в намаленията да, но иначе не са пък чак толкова евтини, както да речем някои от другерийните козметични фирми, но прекрасно, разбира се, за фирма козметична от такава величина правят за наша радост много често намаления, моментално си намаляват колекциите старите. И най-интересното за мен беше сега, което открих в Италия, че във всеки магазин са намалени различни продукти. Не са намаленията, които виждате в сайта. Много са разпространени и в цяла Европа, в по-голямата част от Европа. Чакаме ги в България. Чакаме ги в България. Надявам се да имаме късмета в най-скоро време да дойдат и в България. Започвам с продуктите, които супер много ме изкефиха. Говорих ви вече за тях. Не знам в кое видео. Не помня. В някои от предишните видеа ви говорих вече за тези моливи двойни с два цвята, с по два цвята, които според мен са супер удобен вариант за ежедневно ползване. Аз ги ползвам, тъй като са приятно кремообразни, ги ползвам и като основа под сенки, но най-много ме кефи, че можете много бързо да си спретнете много приятен грим, в зависимост от това какво обичате да имате върху очите си. В клипчето любими за месец септември ви обещах по-подробна информация за тях, когато правя клипчето, което е за продуктите на Кико. Има много варианти, мисля, че един я дори ми липсва, явно не съм го открила. Ето това, което е 01, In the Shade колекцията, Eyeshadow and Kajal 01, е много светло бежаво с мляко с какао. Това е за много приятен грим, може да се получи. Този светъл телесен цвят дори може да бъде използван за просветляване под веждите, разбира се, за светлина в ъгъла на очите. Малко има текстурата на много твърд коректор. Можете също да го използвате за това. А иначе, ето го прелестният цвят, който е на кафявото. На мляко с какао, всъщност това е много бледо кафяво, много приятен цвят. Другото, което също е много нежно, много му се радвах в Италия, когато ги ползвах, не падай, това бледо розово в комбинация с светло сиво. То не е много светло-сиво, да е тъмно-сиво е. Това, което искам да ви покажа върху очите ми в момента, просто защото специално съм негримирана, за да мога да ви покажа сутрин как бързо си поставям. Третия вид, който искам да ви представя, той е номер 03. Мисля, че розовото и сивото е 05. Розовото и сивото е номер 05. Разбира се, че синьото и кафявото и топлото кафяво са ми най-любими. Другите може би по-скоро ще ги оставя за лятото, но не мога да се стърпя с сивото и с кафявото. Как ги ползвам аз? Обещах ви да ви покажа.
Ето, например, кафявото го слагам по този начин върху, върху клепача и с пръст хубаво разнасям, така че да не лепне. Да, ето така. Разбира се, че лекичко дърпам и нагоре, и настрани, така че да, да седи по този начин. Разбира се, това е, говорим за ежедневен грим, непретенциозен, който е просто, ей така, сутрин като станете и нямате време. Кой пръст ми остана чист, бе? Сутрин като нямате време да си сложите и да излезете през вратата спокойно. Ето така, слагам го върху клепача, разнасям го. Разбира се, не във вътрешния ъгъл оставям телесен цвета. И по този начин, особено ако съм леко подута сутрин, говоря за жените, които са над 40 и много добре знаят за какво става въпрос. Ако сутрин се събудите и не са ви в най-добрата кондиция очите, е много удобно така, защото при... Разбира се, по-тъмният цвят тушира това, че са ни, че очите са ни така подутички. Имате вариант със същото кафяво. Разбира се, че можете да се, с един от цветовете да се гримирате. Със същото кафяво да минете отдолу и пак с пръста леко да разнесете, така че да се получи красиво. Леко само във външния ъгъл. Така. Дори по този начин, леко с фликчето отстрани, се получава много готино. На мен ми харесва. Лекичко повдига очите. И синьото, което може да го ползвате по хиляди начини. Можете да го сложите във вътрешния ъгъл на очите. Можете, можете да си дори да направите самия клепач целия в синьо и в края малко кафяво за дълбочина. Аз в случая реших да го направя по по-лесен начин. Извинявам се, че гледам натам, но там ми е огледалото. Просто отива много на кафевите ми очи да го сложа в вътрешната, в влажната линия отдолу. По този начин, буквално за няколко минути, гримирате очите си. На мен ми харесва много този вариант. Разбира се, че не е перфектен. Разбира се, че най-добрият вариант е да си вземете палитрата, да си контурирате очите, така че да са перфектни. Но това е бързичко, бързичко сутринта, цак, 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 с двата цвята, а може и само с един, разбира се, подчертаване на очите. Така че, много, много любими неща. Продължавам все още с моливите за очи. Има още една серия, която е много забележителна. Double Dare Eyeshadow and Eyeliner, които са много красиви също. Това е кремообразната сянка под формата на молив. Това е номер 05. Виждате, много приятен златист цвят, който се поставя върху, върху целия клепач и бихте могли да очертаете окото с този много красив зелен, тъмнозелен цвят. Много красиво седи на... После ще направя снимка, разбира се. Много красиво седи на кафяви очи. Това лято си взех, тъй като бяха пак мега намалени, и от тези Everlasting Kajal, които са дълготрайни моливи. Взех си много красив 02 цвят, който е кафяво. Супер кремо, просто са супер меки. Можете да си направите чудесен опушен грим с тях. А този пък е много, много готин, 03, който е цвят бургунди, цвят бордо, тъмно, тъмно лилаво, много красив цвят. Жесток е. Той става, разбира се, и за устните. Към всичко това добавям и една спирала, за която вече ви говорих, на Кико. Тъмно лилава спирала. Много е деликатна, бих казала, тази тъмно лилава спирала, защото я забелязвате, когато се приближите. Така отблизко може да бъде видяно това лилаво сияние, което на мен много, много ми харесва.
Към моливите за очи ще добавя и този вариант, който е номер 01, значи с зеленото е номер 05. 01 е отново по същия начин, същото златисто, а не 01 е по-скоро бледо-розово, пак перлено, както и предното. И очната линия обаче е черна, така че тук имате варианта за комбинация, а черното е много добро. Малко съм хаотична, извинявайте, но ето това шоколадово барче, което ми иде да го изям, е едно от попаденията ми това лято от тяхната колекция Кико Милано Блъш Коко Шок. Явно какаова колекция, защото и миришат на какао, освен че имат много готино огледалце. Голямо, удобно. Ама така съм се посипала с разнасянето на това по очите. Ето сега го видях с това хубаво огледало. Както и да е. На моята приятелка Златина от Бургас, обичам те, Злати, благодаря ти за всичко. Тя също ми купува много неща на Кико, когато ходи в Италия, така че знае за моята страст. На нея купих номер 01, това е номер 02, което е по-в розовата гама. И общо взето ги съчетавах и двете, когато си слагах руж през лятото. Сега с тези по-кафяви тонове червила много не ми пасва и малко съм го зарязала. Сега в момента най-вероятно 01 на Златина, което беше по в кафявата гама, златно с бежаво кафяво. Мисля, че много добре най-вероятно и се получава. И е много, много готина опаковката, ме кефи, супер стабилна. Страхотна е. Следващото, за което просто само мимоходом споменавам, това са на Кико моливите за вежди. Златина ми ги донесе, когато ходи в Италия, ми ги купи и са нещото, което ползвам в момента за веждите ми. Харесва ми. Достатъчно трайни са, като имате предвид, че дори когато ходя на репетиции с хорцата и се изпотявам, така че нямам сухо място по себе си, дори и тогава относително оставят на мястото. В смисъл, не се разтичат, но разбира се, ако потни си попиете с салфетка лицето, ще остане по салфетката. Все пак те мисля, че и не... Да, те не претендират да са waterproof, но са достатъчно издръжливи. На мен много, много, много ми харесват. Моя цвят в момента е 04. Знам, ще кажете, малко ми е тъмен, но другия пък ми е много светъл, бежов и не прави за мен това, което очаквам и което ми харесва.